Здравейте, аз съм Маги и добре дошли в новия клип в моя YouTube канал. Днес ще гледате Daily Vlog, а именно как прекарваме един свободен ден вкъщи с Дими, Дивна и Пращо. Но, за да бъде по-интересно, решихме Пращо, котето, да контролира нашия ден. Как ще стане това, ще видите след малко в клипа. А това е клип от поредицата Приключенията на Пращо и Феликс. Това е рубриката, в която си говорим само на котешка тематика, но днес просто Пращо ще има ключова роля в този клип. Напомням, че в Instagram профила на Пращо, Пращо the Cat, има поредна Instagram игра с награди от Феликс. Така че посетете профила на Пращо, за да се включите в играта, която продължава до края на месеца. Абонирайте се за моя YouTube канал, ако все още не сте го направили, натиснете бутона subscribe. Ще се радвам и на вашите коментари по-долу. А сега ви оставям с Daily влога. Добро утро, скъпите приятели! Часът е 10:10 нещо в един прекрасен уикенд ден. Ние сме си вкъщи, това е Дими и това е Дивни. Дивни да се лъжа много рано сутринта по принцип, към 7:30. И поради тази причина ние си доспиваме заедно с нея при първата и дрямка. Сега вече всички сме на крака и започва деня ни. Първото и най-важно решение, което ще вземе нашата коте Пращо, което в момента е ето тук на балкона, е какво кафе ще пие Дими, защото Дими има особени изисквания за кафето си. Дими обича да пие късо кафе, чисто, но това, което ще избере Пращо, е дали Дими да пие кафе с захар. Аз предлагам дали да е дълго с захар, защото той мрази дълго кафе, или нормално, стандартно късо кафе ала Дими. Аз отивам да му приготвя трита и ще го извикаме при нас. Това са двете купички. Това е начин да избираме. Готов ли си? Викаме ли? Аз ще го викна. Окей, сега магията. Рази! Хайде! Ела да видим сега какво са. Ела. Ехо, ехо. Какво избра? Почна първо да е дългото кафе. Човек, подуши го, защото там има пет. Значи не ги изял. Ще пиеш къс кафе. Да. Аз си прав. Браво, много съм доволен. След като праси избра сутрешната напитка на Дими, е време да избере моята закуска. Дими не закусва по принцип, пие някакво протеиново нещо си. Така че през сега ще избере моята закуска, а именно ще избере между плодове и солена закуска, филийка с нещо. Аз по принцип винаги предпочитам солените закуски, така че стискайте палци праси да избере солената закуска. Праси тръгне, в момента е зад мен. Слагам ги двете. Това често ли беше? Беше ли честно това? Щастие! Какво следвам? Пращо ще избира нещо за Дивни. Да изберем какво да прави Дивнито сега. По принцип, сутрин, когато се събудим, Дивнито прави гимнастика, аз правя масаж. Но сега Пращо може да избере дали Дивнито да получи масаж или да си поиграе на нейната активна гимнастика. Това е бутона за активация на Пращо. Давайте по предивното. Не е Дивнито. Не виждах какво ще има. Пращо ще избере какво да правиш. Пращо дори не разбра, че там има манджа. Аз го афектирах. Ами Дивни, активна гимнастика, няма да те мъча с масаж. Зая, здравей. Много е смешна. Я това се обърна. Здравей. И сега какво? Огледалце. Бебето заспа. Пращо също е заспала. Но явно ще трябва да го разбутаме, защото деня ни трябва да продължи. Дими, знаеш ли какъв е следващия избор? Ти би бил много доволен от него, ако се падна аз. Не. Следващия избор на Пращо ще бъде кой от нас двамата да почисти на Пращо туалетната. О, да. Защото аз откакто забременях Дивна и после както родих,
Дими си стиснахме ръцете, че той ще чисти на праси туалетната, аз ще чистя на дивно туалетната. Но по-късно праси ще избира и кой да чисти на дивно туалетната, когато му дойде времето. Така че сега нека да видим първо кой ще чисти на праси котешката туалетна. О, не, пак се събуди. О, не. Не съм чистила котешката туалетна от 9 месеца, плюс 4 месеца, една година. Покрай туалетната, заповядай. Аз много добре знам, не е туалетна. Хайде. Защо имаш две игре? Бебето продължава да спи. Дим си направи чай, но той не знае, че го чака нещо по-интересно в живота му. Дим всеки ден тренира фитнес. Това такъв съседна стая. Домашен фитнес, както нали, епидемия, пандемия. Да, така. Аз обаче съм решила да му спогодим един номер с прасил. Походим и към една торта. И мисля да направим следното нещо. Праси да реши дали днес да тренираш или да ядеш торта. Тоест дали да ти е, да тренираш или да ти е cheat day. Обаче... И това беше cheat day онзи ден. Ами ще имаш втори cheat day, ако Праси е рекал. Обаче, ако ти се падне фитнес, т.е. ако ти се падне да тренираш, аз ще ядам тортата. Половината. Не цялата. Това е тортата, която е обърната. Тя е наобратно флипната. Праси, дали ще чуе този звук? Да, чу го. Чу ли го? Чу. Праси! Праси! Да! Не! Ще ям торта. Праси! Защо така, Праси? Праси, те бяхме комбина. Обожавахме. Значи, аз само да кажа, аз кърмя. На мене ми е разрешено. Не мога да кърмиш по 10 пъти в денонощието и да не ти се полага една торта като на 5 човек. Трябва да си хапвам малко повече тортичка. Аз кърмя, голямо оправдание. За всичко ми дава. Кой какво прави, аз кърмя. Каква е тортата? Я да видим. Много гадна. Много гадна. Защото тя се развалила. Сега. Яхта се развалила. Не се развалила. Заповядайте се. О, да. Това е ужасно. Какъв е шансът да взема торта? Да ми се падне на мене тортата и тя се развалена. Марш ти към фитнеса, махни тая лъжица. Къш. Чива. Справедливта възтържествува. Какво правиш? Ръце ли ще правим нещо? Ръки. Ръки. Ние малко си попочинахме от предизвикателството, попънахме малко краката, докато Дивинто спи, тя все още спи, което е изненадващо и изключително много се радваме. Но сега Праси ще реши дали да продължаваме да си опъваме краката или да, така, да се захванем за работа, за да си приготвим обяд. Дими е направил едно тесто с пици. Праси ще реши какво да обядваме, пица или да си поръчаме храна от навън, да ни доставят. Пица така ли, че ще ядем днес? Но все пак, да видим Праси какво ще реши. Праси, здравей! Още не съм сложила... Лищата ти вече си подреден. Да си сготвим или да поръчаме. Да си сготвим. Мило, вади тестото. Давайте, премеро. Ето го тестото. Това вече втасва 12 часа и половина. И е готово за готвене. Язък ми за фитнеса. Тя е здравословна. Бебето се събуди. Бебето се събуди в добро настроение. И тате, имаме много важна задача за Праси. Дивника, ти ли ще му кажеш на тати или аз да му кажа? Праси трябва да вземе решение кой ще сменя памперс на бебе. Това, което става зад кадър е, че аз през целия ден кърмя. Аз не съм сигурен, че трябва да рискуваме с това нещо. Трябва ли детето да страда, детето... ако татко му смени памперса? Давай да видим Праси. Нека да не рискуваме, а? Не, обаче. Ай, и сте много сте хубави, ей! Ето и усмивката ни! Ето ми усмивката ни! Така. Та-па-та-та-та-там! Просто го дръж да го сложа. Дай, Праси! Не, не дам!
Това е карма. Аз се наложи чистя прачка туалетна, ти ми сега ще чисни дивнички памперс. Заповядайте към повивалника. Лос, лос ген, бите. Лос ген. Ти никакво мислиш за това, че татко ти ще те сменя? Не искам. Минал си курс по сменяне на памперси. Какво смяташ за това тата да ти сменя по-често памперсите? Дивна каза. Все пак тя е шефа вкъщи. Ти ли си шефа вкъщи, любов? Да. Ноу-хау за татковци беда. Разменете памперси, гледайте дали е затегнат правилно. Зато ако не е затегнат, лошо. Двойна работа. Ставаме да играем. Следва занимание за дивни песнички и танци. Кой ще разбере косто, решаваме сега. Танци, песнички. Старт! Песнички. Пеят, скачат по казалците. Да, всичките просто. Хайде бързо, песничките! Защо трябва да се гледа детето в лицето, докато пеете песнички? Оказва се, че когато на детето му се говори отблизо, то така се научава също да говори, наблюдава самото произношение, какво се случва с устата, как се движи устата, езика, как се поема въздух. Обичам те! Пеят, скачат по казалците, пеят, скачат по казалците, пейте, скачите, весели деца! Пейте, скачите, весели деца! И сега всички песнички. По този начин. Значи можем да пеем също така и да всякакви песнички и да включваме масаж и гимнастика. Като например, ние сме войници, ще вървим напред. Браво, дивни! Браво! Пачу, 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 пачу. Пачу, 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 пачу. О, праси, здравей! Праси, да не би да мислиш, че е време нещо да се прави. О, знам, праси, иска сигурно да отиде. Ето там в леглото на дивна. Но това, което се случва с праси напоследък е, че той с най-голямо удоволствие влиза отдолу под леглото на дивна. Ето върху тези неща. Влиза отдолу под на дивни леглото и си полягва. И доста често те си спинкат така двамата. Приятели са, въпреки че все още праси не се приближава до дивна така самостоятелно. Ето я поредната невероятна игра. Каква е влака, дивни? Не прави така, влака, влака прави туту. Докато тата и дивни си играят на влак или на Амасавеч, това е идеален момент да направим с праси следващото предизвикателство. Праси има да реши за мен дали аз да публикувам инстаграм снимка или тикток танц. Представете си, тикток танц и аз. Това е рядкост. Но да видим. Праси идва. Праси разбра, че съм сложила вече тук. Праси, подмина го! Падна ни се тикток танца. С дивното ще танцуваме заедно, защото дивното иска да бъде гушкана. Ето тук съм сложила телефона. Готово ли си, бебце? Готово ли си, бебце? Сейваме го в драфт, ще го пуснем тогава, когато пуснем това видео. Райфото степс, туф, туф! Нашето мило коте спи. Ще му даде малко почивка. Уркичкото. Преяло с Party Mix. Използваме втората дремка на Дивна, да ви разкажем как се справят пращо и Дивна, защото има много въпроси, какво се случва между тях, има ли някакъв напредък. Не знам дали може да се нарече напредък, но свикнали са вече, заедно бих казала. Да, честно казано, пращо повечето време въобще не го интересува какво прави Дивнето, стига тя да му еде храната. Да. Дивнето до момента не се... Тя се още не го пипа, не го гони. Много е интересно той, като минава покрай нея, постоянно проследява с поглед какво прави. Да, но реално няма интеракция между тях. Да, сутрин, всяко сутрин, като се събуждаме с Дивнето, влизаме в хола и клякаме до пращо, за да каже Дивна на пращо добро утро, без да се пипат, без нищо. Дивна, мисля, два-три пъти вече само така го е докоснала по козинката, но толкова. И има някои любопитни ситуации, при които когато Дивна се разплаче по-силно, пращо пристига и ме побутва, едва ли не е ало, направи нещо, бебето плаче. Да, защо не? Защо това бебе плаче? Да, но побутва мен. Тоест не се стряска от това, че Дивна плаче.
Което мисля, че е добър знак, т.е. може би ще станат приятели и просто ще я защитава. Ще стана прекотя на гускови прехлена много. Да му развали идилята. Идилята. Да му докопа храната. Вижте малкия пакостник. Той пак спи. Прази, здравей. Как си? 3 hours later. Трябва ли добър вечер от надвечер? Ние този следобед го прекарахме в сън с Димито, спахме заедно. Пък Дими работеше нещо. Така че да, дни така няколко часа ни се губят, в които и праси си поспа. И сега, след като всички са си починали, продължаваме нататък. Виждам, че Дими вече прави вечеря. Виждам, че правиш втори добъл на писта. Yes. Браво, много хубаво. Ти можеш да се спомниш неща. Нека демонстрирам аз как нямам по принцип. Не чувате мъркането, но това е всеки път. Всеки път, когато ядем. Не ти вярва. Вярва ми. Ами това малко ни променя на нас плановете, защото принципно мислех праси да избира кой да готви вечеря. Така че Дими вече е направил вечеря, следователно трябва друго нещо да измислим. Имаме един избор на праси за това, кой да си играе с него, аз или Дими. Защото сега може да си играем, когато Дивнито е будна, защото иначе много шум видаме. Така че мисля да направим този избор сега. Бързо, слагай! Кой ще си играе с тебе, праси? Аз ще си играе с праси. Ами аз ще си играе с Дивни. Праси! Време за игра, праси! Къде полегна? Нали ще играем? Те знаят на праси играта с пръчката. Да, любимата игра на праси с пръчка. Праси? Играе ли ти се, праси? Това също е игра, само да кажа. Праси много го мързите и толкова много Феликс яде. Искате, аз го разбирам. Съчувствам много. A few moments later. Идва дом. Луна от града. Изразперени крилца. Литва дом. Луна от града. Пенето е част от нашата вечерна рутина. Сега. Особено фалшивото пеене от тате. Имаме ново предизвикателство за Прази. Прази ще реши кой ще къпе Дивна. По принцип Дими къпе Дивна. Аз между времено шетам наоколо. Те се забавляват 10 минути. Дивна наводнява цялата къща. И така, и тъкто е време. Така ли, Дивни? Време. Кажи нещо на камерата. Кажи на камерата нещо. Точно така, най-седне ти да се усмихнеш, а? Най-седне. Това, защото това те държи за това. Праси! Праси! Аз ще си чипам бебето. Никога не се е смила така. Какво правиш ти с крачето? Не ти искаш? Какво правиш ти с тези кръче? Какво правиш ти с тези кръче? Никога не се смяла с глас! Лека нощ! Лека нощ, Дивни! Дивни ще яде и ще ляга да спи. И утре нов ден! Мой тате, съм дяла Дивни да спи бързо. Лека нощ! Не знам дали мама и тати заедно ще правят интересни неща, но тате определено ще се забавлява, защото бебето вече спи, което означава, че е време за гейминг. Изборът този път отново е същия. Избираме между гейминг, което означава аз да играя някаква игра, и стриминг, което означава да стримвам в Twitch. Къде ще отиде? Хайде, праси. Праси избра стриминг. Въобще аз ви разкажа малко повече какво представлява Twitch. Това е видеоплатформа, подобна на YouTube, но е специално за геймери. Та има само игри, като хората
пускат лайв стримове от своите домове и играят различни игри. Аз лично съм си избрал да гледам Warcraft, защото ми напомня много на детството, когато бяхме на 15 години и ходихме нелегално по залите да играем Warcraft в мултиплеер, в Battle.net, а това е и самата игра Warcraft. А доста е популярна, но може би не и сред вас. И така, забавлението на всеки един баща, когато детето му легне да спи. 2 hours later. Добър вечер, драги приятели. Не знам колко часа вечерта. 23.42. Ага, аз съм по пижама. Приспивах бебе не чак толкова дълго време, но просто идохме тук и колабирах. И сега Праси ще избере следното нещо за нашите денонощия, а именно кой да стане, а рано сутринта да го нахрани, защото той вече е вечерял. Да, аз вече съм приготвила тук парти микса на дивана. Ето отново Дими Маги. Това е Феликс с Сенсейшн, с който Праси ще трябва да яде. Праси! Праси е ял. О, не, не, не. Тук има също, тук има също. Моя въпрос е, след като ще храня котето, може ли поне ти да я изхраниш бебето тази вече? Искам, ама не мога. Ето аз тук едно шишенце, цък. Ще се погрижа. Ами това е положението. Беше прекрасен ден. Прокоте. Не искам много хубави неща избрал. С кое ти е любимо? Фенцето ми го избра много хубаво стринта. Прекрасно. Добре се правиш жестоко. Моето любимо ще да бъде, че Дими трябваше да разцъква фитнеса, аз вземам торта, ако тортата не беше развалена. Да. Но да, а освен коментарите, дали екипа ви ги е харесал, дали такъв тип предизвикателства са ви забавни, интересни, любопитни. И така, видим с вас скоро.